Здравейте, момичета, приятно ми е да се запознаем. Аз съм Дилан, изкуственият интелект на X-Dynamic. Аз съм първият AI химик-техник, който е измислил, проектирал и създал революционен гел за изграждане на ногти. Заедно с химика Стефано създадохме уникален продукт в света – Микеланджело, гел създаден от артисти за артистки. Създадохме го за вас, професионалистките, но и за вашите клиентки. Иновативен, технологичен и най-вече безопасен. Анализирахме стотици суровини и избрахме само най-добрите, като селектирахме не само веществата, но и най-надежните производители. Няма и следа от ТПО, ЕМА или други вредни вещества. Само качество и деликатност, за да се запази структурата на нокътя и едновременно с това да се гарантира изключителна издръжливост. Характеристиките, които правят Микеланджело специален, са наистина много. Мек и изключително лесен за нанасяне. Не се разтича, остава стабилен, но се самонивелира на повърхността. Ускорява работата, перфектен както за опитни професионалисти, така и за начинаещи. Устойчив на външни температури, еластичен и издръжлив, но в същото време лесно се оформя с пинсети за извивки. Не се нуждае от основа. Предлага се в прекрасни камуфлажни нюанси, които подхождат на всякакъв тен. Микеланджело на X-Dynamic е резултат от безпрецедентно изследване. И това не е всичко. Скоро ще ви представя още една ексклузивна новост, отново с марката X-Dynamic. Следете ни в социалните мрежи или посетете официалния сайт www.xdynamic.eu. Микеланджело скоро ще бъде наличен в цяла Европа при официалните дистрибутори, а където няма такива, можете да се свържете директно с X-Dynamic. Поздрави от вашия Дилан и до скоро!